Казвам се Стоянка Бонева и съм регионален менеджер на България. Здравейте на всички, добре дошли днес. Сега ще чуем за важна и много необходима тема. И тя е презентация на компанията Perfect Internet. Днес ние ще разберем какви цели е поставила пред себе си компанията и какво тя предлага на нас, обикновените ползватели на интернет. Програма, която ни прави материално обезпечени и уверени в себе си. И така, нека да започнем. История. Историята на компанията е много интересна. Пред вас са красиви млади зелени дървета. Вижте как се започне да растат, стоейки здраво на силни корени. 2006 година се появява първото дърво. И това е основната идея да се създаде по-добър интернет, и тя се роди в края на 2006 година. 6 интернет маркетолози са решили да започнат проект, който да подобри качеството на онлайн услугите. Първи проекти на възможните стратегии и брандове. 2007-2008 година се появява второто дърво. Това е интензивното проучване на пазара и то потвърди, че има огромно място за подобрение. Наехме някои експерти да анализират съществуващите процеси и да разработят стратегии и как да ги опростят. Освен това, ние открихме и нашите първоначални инвеститори. 2009-2010 година се появи третото дърво. Екипът ни се разраства и работи усилено за развитие и усъвършенстване на стратегии. Нашия списък с услугите, необходими за перфектния интернет, ставаше по-дълъг и по-дълъг. Ние подадахме и заявки за патент на първите ни изобретения и правни проучвания за осигуряване на нашия проект. 2011 година се появи четвъртото дърво. Ние приветствахме все повече и повече членове на екипа от много различни страни и програмистите ни започнаха програмирането на нашия специален софтуер 11.11.11. Открихме пред старта и веднага това събитие се разпространи като вирус. 2012 се появи петото дърво. Милиони интернет потребители харесаха нашата идея за по-добър интернет и направиха 5 регистрация за нашите услуги. Обещахме да споделяме нашите успехи и да запазим нашите услуги безплатни за винаги. По-късно ние отпразнувахме бета стартирането на нашите първи услуги. 2013 година се появи шесто дърво. На базата на обратна връзка от нашите членове, ние постоянно подобряваме качеството на съществуващите услуги. И все повече и повече звезди в нашата Perfect Internet галактика се откриват. Горди сме да бъдем първата задвижвана от членовете си глобална интернет компания. Добре дошли в нея. Инвеститори. В продължение на цялото време на съществуване на нашата компания, много хора се чудиха кои са нашите инвеститори. В този раздел ние ще ви разкажем кой в действителност сътрудничи с компанията Perfect Internet. Екипът. Ние винаги говорим и ще говорим за нашата прозрачност. Ние трябва да бъдем познати от вас, както и ние бихме искали да бъдем близо до вас. Сега ние сме готови да ви представим нашият отбор, а ето и нашите ръководители на компанията. Ръководството. Суриш Кумар, това е президента и генералният директор на компания Perfect Internet. Джира Коста, директор по връзките с обществеността. Дан Седгаст, директор на маркетинга. Клиф Ричард Тайсера Таверес, директор по мултимедия. Мишел Антони Дебиас, директор по делата, свързани с благотворителността. Синти Краушао, директор по борба с измамниците. Росмари Гекман, директор отдел кадри. Мария Илиевска, директор отдел преводи. Джордж Линарес, секретар. Ерик Ериксон, директор връзки с инвеститорите. Джастин Куестър, технически директор. Родни Викари, директор връзки с членовете на компанията. Джозеф Дънкънсън, директор по информационни технологии и инфраструктура. Хасан Назир, директор по програмно осигуряване и разработване. И нека сега отидем на следващата страница. Начална страница.
първата страница. През месец май настъпиха големи изменения на платформите. Главната страница претърпя специални промени. По-специално се промени началната страница. Сега, преди да се регистрирате, можете да видите и прочетете цялата информация за Perfect Internet, включително информация за регистрация, информация за ръководството на компанията, информация за платформите и услугите, които предоставят Perfect Internet. Първо ще започнем с началната страница на Perfect Internet. Виждате красиво оформен дизайн на страницата с много чувствителни картинки. Ако посочите с курсора на мишката върху някои от тези рамки с картинки, ще видите магията на нейната трансформация. Зад всяка картинка има текст, който ви посочва къде точно се намирате в дадения момент. Така че нека да минем през тези картинки. Направете вашия интернет перфектен. Създайте вашата идеална страница, начална страница. Вашите новини, връзки, игри, сделки, съобщения, електронна поща, всичко на една страница. И накрая се появи нов вълнуващ интернет. Представете си, стартирате интернет браузъра и се оказвате на идеалната начална страница. Мощни търсачки, последните новини по теми, които ви интересуват, мигновени съобщения, най-добрите сделки в интернет, завладяващи игри, имейл без спам и полезни връзки. Всичко на една страница. Скъпи подаръци заради това, че използвате този безплатен мощен инструмент като начална страница на вашия браузър и ценни възнаграждения за поканването за безплатно присъединяване на участници. Намаление до 99,9% на всичко. Ще харесате нашата тайна, предстояща за патентоване технология, която прави нашите оферти за пазаруване забавно и вълнуващо преживяване. Тук ще намерите най-горещите оферти до 99,9% отстъпка за електроника, бижута, смарт телефони, домакински уреди, книги, подаръци и художествени занятия, както и още много други. Наистина трябва да преживеете вълнението, когато цените падат по-ниско и по-ниско точно пред очите ви. Също така, като членове вие ще получите безплатно Deal Points. Когато пазарувате с вашите Deal Points на търговските ни страници, ще получите отстъпка дори до 100%. Това е, което наричаме безплатно пазаруване. Срещнете стари и намерете нови приятели. Привет, Вазоп! Какво ще кажете за общуване, споделяне на снимки, създаване на блогове и клубове в конфиденциална общност? Вазоп е нашият нов, уникален и весел дом. Една изключителна социална общност, където нашите членове могат да създават свои собствени блогове и клубове, да постват и да гледат видео, да създават събития, да споделят снимки, да се срещат с стари приятели и да намерят нови. И всичко това е напълно безплатно. На всяка страница на нашия сайт може да намерите чатбар, разположен удобно в долната част на екрана, за да можете да общувате с други членове в една от вашите чат стаи или в частен разговор. Вие даже можете направо да се свържете с Facebook и с GoTalk, без да се налага да излизате от нашата страница. Вие може да намерите името на компанията в официалния регистр на компаниите в щата. Там може да намерите адрес на седалище и адрес на управление. Лесно може да разберете, че главният офис не е виртуален, а е реален и че 4 щатни сътрудника от понеделник до петък се занимават с функциите на поддръжка и администриране. Управлението на Вазоп се намира в Лас Вегас, щата Невада. В допълнение към 4 души, екипът на Вазоп се състои от повече от 20 човека от 7 различни страни в света. И днес Perfect Internet е новия дом на нашата начална страница. Ние ще запазим Вазоп като дом на нашата общност. Вазоп сега е част от Perfect Internet и съобщенията, които получавате в нашата общност, те автоматически се появяват във Вазоп блога на вашата нова страница. Комбинация с прайсвания и лото. Всяка седмица повече от 1000 победители. Какво искате да спечелите? Смартфон,
цифров фотоапарат, ювелирни изделия, пари. В Perfect Internet победител се появява на всеки 10 минути. Безплатната лотария в Perfect Internet прави най-малко един победител на всеки 10 минути 24/7. В Lotto Madness играем в 6 международни лотарии с 12 тегления седмично. Спечелете до 10 милиона долара безплатно, защото ние играем, а вие печелите. В Prize Mania може да спечелите в 6 категории: смартфон, цифров фотоапарат, подарък изненада, бижута, джакпот и паричен джакпот. Регистрирайте се безплатно и може да бъдете следващия победител. Освен това, нашите членове могат да гласуват за една безплатна книга седмично в ebook.com и всички членове получават безплатно Deal Points за пазаруване. Можете да видите всеки победител в Perfect Internet. Развлечения, игри и много други. Позволете ни да ви забавляваме. Играйте в игри, гледайте видео, бъдете съдии на конкурси за таланти или покажете своя талант на света. Игри, забавления и клипове. Можете да намерите много игри в Perfect Internet, да играете сам или да се състезавате с други членове като Chess, Backman, Darts или Pool. Изберете любимите си игри, за да ги имате винаги под ръка на вашата начална страница. iBTools е място за да заложите стотинка, а да спечелите милион. Играйте завладяващи игри с други членове и спечелете възможност за 1 милион долара в брой. I wanna be famous или Аз искам да бъда известен е първият света интерактивен глобален конкурс за таланти в интернет. Участниците се състезават с хиляди в битки всеки срещу всеки, където публиката гласува за победителите. Ако сте певец, автор на песни, музикант или имате друг специален талант, Аз искам да бъда известен или I wanna be famous е вашето място да се изявите. Вашата кариера в интернет. Търсите работа? Или просто се нуждаете допълнителни доходи? Ние създаваме възможности по целия свят. Това може да бъде вашия шанс. Ние създадохме много работни места по целия свят и вие ще намерите някои безплатни възможности, свързани с печалбите на наши проекти. Сега ние създаваме глобална армия от експерти на движенията на паричните средства, за да помогнем на местните търговци на дребно, на ресторанти и хотели да се възползват от нашите услуги. Като собственик на сайт, вие може да спечелите толкова пари, колкото искате, като рекламирате на нашия вебсайт Madvesting. Ако имате идеи как Perfect Internet да стане по-добър, тогава е много добре просто да се свържите с нас. А сега не остава нищо друго, освен да благодаря на всички, които присъствахте днес на тази презентация и за вашето активно участие в нея. На всички лидери, на екипи, аз искам да ви благодаря за голямата работа в нашите дела и за всичко, което правите. Това беше всичко от мен. Благодаря ви и ви пожелавам успех и моля, свържете се с всеки един от вашите познати, който ви е поканил на тази среща. Пожелавам ви успех и до нови срещи. Приятна вечер! Здравейте отново от цялата българска група. Благодаря ви, че отново отделяте време да чуете за нещо много интересно, полезно, нещо, което се развива пред очите. Казвам се Боли Боев и искам да продължа презентацията, която ви представи Стоянка Бонева, и продължаваме да представяме тази чудесна компания Perfect Internet Вазов. И сега ще започнем да говорим за брендовете, марките, които използва Perfect Internet. Това е една изумителна страница, която е събрала в себе си всички брендове на днешния ден в перфектния интернет. И с едно натискане на мишката можете да отворите което и да е име
на желаната страница. Всъщност, това е магията на галактиката на перфектния интернет. Така, нека ние с вас да отворим с курсора на мишката всяка една от тези красиво оформени страници на перфектния интернет. И първото, което ние заедно ще видим, е моят перфектен интернет. Представете си, имате вашата перфектна начална страница, която ви предоставя пълна поверителност, нощни търсачки, последни новини по темите, които ви интересуват, мигновени съобщения от приятелите, най-добрите сделки, любими игри, плюс имейли без спам и полезни връзки към предпочитани веб-сайтове и всичко това на една страница. След това ще отворим Възък. Това е нашата собствена единствена, забавна и вълнуваща социална общност, където нашите членове могат да създават лични блогове и клубове, да постват и да гледат видео, да създават събития, да споделят техните снимки, мисли, да срещнат стари приятели, да намерят нови такива и всичко това напълно безплатно за винаги. Следващо е Идеал Смартер. Това е единственото място в мрежата с най-горещи оферти с до 99,9% отстъпка за електроника, компютри, телефони, бижута, домакински уреди, книги, подаръци, художествени занятия и още много други. Нашият таен предстоящ за патентован софтуер прави онлайн пазаруването забавно и вълнуващо. Диалико, това трябва да бъде сделката на века. Сега можете да спестите до 99% в ресторанти, кафенета и барове в целия свят. Нашият удивителен, предстоящ за патентоване алгоритъм направи възможно вие да печелите по-често, да имате повече забавление, да спестите много пари, докато се насъждавате на живота. Ето отваряме мейл акция. Най-после безплатен имейл с интелигентна безспам технология, която научава вашите предпочитания с най-висок клас сигурност срещу вируси и зловреден софтуер. Ние уважаваме вашия личен живот и не показваме реклами, които да ни разсейват. Добре дошли в нашия безспам мейл акция, създаден само за вашите високо ценени членове. E-Book.com е изключително само за вашите членове. Получете по една безплатна електронна книга седмично и намерете хиляди ценни книги на много намалени цени. Нашата богата електронна библиотека съдържа многобройни полезни книги за възпитание, здраве, красота, пари, маркетинг, партньорство, кулинария и какво ли не още. А в PrizeMania изтегляме нов победител на всеки 10 минути. И вие можете да бъдете следващия. Спечелете цифров фотоапарат, смартфон, бижута, подарък, изненада, джакпот за позволяване или пари на брой. PrizeMania е безплатна за винаги. Регистрирайте сега и за няколко минути можете да станете следващия победител. От ефтино по-ефтино. Чип. Вижте как се на бижута, часовници, мобилни телефони и още много други до 99% отстъпка. Нашата тайна, предстояща за патентована технология, налага падане на цените с 1% на всеки 5 секунди точно пред вашите очи. Когато цената стане точно за вас, натиснете дива бутона и то е ваше, гарантирано. Advertising е личната ни рекламна мрежа. Нашата уникална Triple Target Technology автоматично доставя тези реклами, които нашите членове искат да видят. Рекламодатели, ние доставяме висококачествен насочен трафик на най-ниски цени, правейки ваши доходи да се развиват. Собственици на сайтове, спечелете още пари. Ето, ние застигнахме до знаменитите лотарии. Lotto Madness. Играйте в международни лотарии безплатно и спечелете до 10 милиона долара 12 пъти седмично. Ние играем, вие печелите на най-големите световни лотарии. Изпращаме 100% от наградите на нашите членове. Показвам билетите и номерата. Регистрирайте се безплатно сега и можете да сте
нашият щастлив лотариен победител. Vigilis е вашето място да пазарувате електроника. Ще намерите удивителни оферти до 99% отстъпка на мобилни телефони, таблети, цифрови фотоапарати, видеокамери и още толкова много. Нашата тайна предстояща за патентовани технологии налага цените да падат с 1% на всеки 5 секунди, точно пред вашите очи. И ето, отваряме Експерт онлайн. Представете си, вие се нуждаете от експертен съвет сега, без значение колко часа и кое време. Представете си, вие бихте имали армия от експерти, които ви очакват 24 часа 7 дни седмично, лично да разговарят с вас, за да помогнат незабавно по вашия въпрос. Експерт онлайн е изключителна общност от експерти, като доктори, адвокати, консултанти и още много други. След това, Megadeals Weekend събитие, това е събитие, ще намерите нашите най-горещи сделки от Ideal Smarter, дори по-евтино, включително електроника, компютри, мобилни телефони, бюджета, книги, подаръци, художествени занятия и още много на ниви цени, които могат да паднат чак до 100% отстъпка. Не пропускайте следващия Megadeals Weekend. В News вие сте главния редактор. Като избирате любимите си новинарски източници, теми и категории, вие ще създадете свой собствен вестник, който се обновява автоматично. Благодарение на нашата удивителна патентована технология за навигация, News е най-бързата новинарска страница в интернет. И след това Евет и News. Това е вашето място да заложите стотинка и да спечелите милион. Играйте забавляващи игри за умения, всеки срещу всеки с други членове, изпечелете възможността за $1 милион чрез вълнуващо комбиниране в системата един срещу един в игри за умения и обратно надаване. Ние създадохме нов вид онлайн игра. Пробвайте! Disco City е удивителна платформа с уникален дизайн за потребители от цял свят да обсъждат техните любими теми, а именно новини, спорт, политика, филми. Само назоваваме няколко. Споделете вашите мисли със света. Благодарение на брилянтен дизайн и функции, Disco City е най-атрактивното място за обсъждане в света. Friends or Us е първата глобална социална общностна игра, където можете да намерите истински приятели за цял живот. Но това не е просто игра. Friends or Us е демонстрация за мир, хармония и изявление против войната, насилието и расизма. Елате и играйте безплатно, забавлявайте се, намерете нови приятели и спечелете ценни награди. iBook Smarter. Сега можете да спестите до 99% на курорти, хотели и мотели в цял свят. Нашия удивителен просвежда патентовния алгоритъм е направил възможно вие да пътувате по-често, да видите повече красиви места и в същото време да спестите много пари, докато се наслаждавате на живота. Пътувайте умно с iBook Smarter. Wanna be famous. Wanna be famous искам да бъда известен. Е първият в света интерактивен глобален конкурс за таланти в интернет. Участниците се състезават с хиляди в битка всеки срещу всеки, където публиката гласува за победителите. Ако сте певец, автор на песни, музикант или имате друг специален талант, Wanna be famous е вашето място да се изявите. Punch the price. Обяви цената. И цената отива надолу между 1 и 5% производно всеки път, когато ударите.
можете да спестите до 99% от всички избрани продукти, а именно електроника, бижута, смартфони, облекло, изкуство и много други. Удали цената, но вие трябва да бъдете бързи или ще бъдете осъдени. Забавлявайте се и спестете пари. Ето ние с вас се разходихме из нашата PI галактика. Впечатлени ли сте от перфектния интернет? Аз да. На следващия слайд ще се занимавам с често задавани въпроси. Благодаря за търпението на вашата обиколка из перфектния интернет продължава. Ние с вас пристъпваме към много важен раздел в страница на сайта. И това са именно тези често задавани въпроси. А какви са те? Леко и акуратно посочете с кърсъра на мишката в рамката с въпроса и да видим какъв отговор ще се открие за него. Ето един въпрос. Може ли действително да се присъединя безплатно в перфектния интернет? Да. Нашите услуги са безплатни и такива ще останат завинаги. Можете да изтеглите безплатно електронни книги, да печелите страхотни награди, да играете безплатно в лотарии, да общувате с приятели, да получавате свободен спам, имейли и много други, и всичко това безплатно завинаги. Ето още един въпрос. Мога ли наистина да ви се доверя? Да. Много стартиращи компании идват и се отиват, но ние сме тук, за да останем с вас завинаги. Най-важното, ние се задвижим от самите членове на PI и всички решения се взимат от членовете на Perfect Internet. И ако вие искате да бъдете активни, вие можете да се присъедините към нашия екип. Това е което ние наричаме силата на ние. Как мога да печеля безплатно Viewer Points? Лесно се събират Viewer Points точки. Вие получавате вашите първи 100 Viewer Points само след като създадете или конфигурирате вашата лична начална страница и допълнително по 5 Viewer Points за всеки свободен член поканен от вас. Защо вие предлагате безплатни услуги? Може да погледнем на този въпрос отговор. Това е нашата цел. Да се създаде най-добрия интернет за всички потребители. Ние считаме, че интернет услугите трябва да бъдат безплатни. Трябва да бъдат достъпни до всички потребители, а не само за тези, които могат да се позволят да платят за тях. Следващия въпрос: кой заплаща за всички тези безплатни услуги? Ние искаме да споделяме нашите успехи с вас. Както и други компании, ние печелим пари, показваме реклами, извършваме електронна търговия. Вместо да се харчат пари за маркетинг, ние даваме безплатно възможности на нашите членове. И ето продължаваме с въпросите. Как се съхраняват моите данни при вас? Много важен въпрос. Ние никога няма да предоставим вашите данни на трети страни. При използване на търсачки, нито едно сведение от вашите данни не се събира в системата. Това винаги вие решавате дали с кого искате да споделите. И това е гарантирано защитено. А сега да поговорим за видеото на компанията. Какво е видеото на нашата компания PI? От този раздел можете да видите, че е отразено в самия перфектен интернет. Нека да видим тази информация. Световната мрежа е бъдещето и е нашето видение да се създаде перфектен интернет за всички. Налага да се да кликате, превъртите и да губите много време, за да намерите това, което ние се натърсите. Интернет, търсачки и общности, имейл услуги събират данните ви, за да ги продадат, да ви дават тонни нежелани реклами. Почтенската ви кутия е пълна с спамове, шпионски софтуер и злонамерен софтуер е винаги затегла. В нашето видение ние създаваме дом за глобално семейство потребители, където вашите данни се намират в безопасност и можете да намерите на една ръка разстояние всички полезни услуги. Представете си компания, слушаща участниците си, движима от своите членове, деляща успехите си и създаваща работни места по целия свят. Добре дошли в Perfect Internet. След като PI стартира през
август 2012 година PI галактиката представи няколко звезди на своите членове. Ето сега ще поговорим за тази PI галактика. Всяка звезда сиява от само себе си, а заедно те осветляват интернет вселената. Бих искал конкретно да се съсредоточим в това и да вникнем в сърцевината на възможности, които ни предоставя компанията за наше ползване. Разгледайте мои тези платформи, с които ние вече започнахме да работим. HiDS-Mite, HiBooks-Mite, Solid Images, Advertising. Сега нека да видим какви точно са безплатните услуги, които са интересни за нашите потребители на PI. Ще започнем с началната страница. Всичко на една страница. Можете да видите, че тук потребителя на веб-сайта може да намери всичко, което му е необходимо в интернет. Страници с онлайн магазин, където вие можете да получавате намаляването до 99%. После защо PI си позволява такива стъпки. Можете да се насладите на всеки продукт, който ви хареса и даже да си го купите. Новини, които ви интересуват. Искате спорт, значи спорт. Искате мода, добре мода. Вие сами избирате новините, които ви интересуват, а не новини, които ви налагат. И ето MailAxi. Нашата безопасна електронна почта, свободна и конфиденциална, наша собствена MailAxi. За нея отделно може много да се говори, но сега на тази обзорна екскурзия с PI галактиката аз само ще изброя основни предимства. Да започнем с това, че с MailAxi ние винаги сме защитени. Ние единствената крупна международна компания, която защитава конфиденциалността на самите членове. Второ, MailAxi се отличава от всяка друга безплатна електронна почта. Тя е много ценен, мощен и важен инструмент за нашите членове. Трето, много функционална. От това после сами ще се убедите. Ваза. Много вероятно знаете и обичано от нас. Ваза е нашата социална мрежа. Уникална система, която ни позволява да общуваме с приятелите и семейството, включително чрез Facebook, Google Talk и други интернетски мрежи, без да е необходимо да излизаме от страницата на PI и без необходимост да прехвърляме или да свалим нещо. Сега видим много интересно място. Безплатни игри. Безплатни игри и това е доста голямо количество. Ще кажете, може би, не всеки обича да играе, но има такива, които обичат да играят, особено сред младежите. Видео, което искате да гледате. Безплатно можете да изтегнете електронни книги от e-books, които са по вкуса ви. Безплатен паричен джекпот. И всеки път има тенденция да увеличава паричния си еквивалент. Кликайте само веднъж на ден, колкото искате, и е възможно именно вие да се окажете щастливица, на който се осветлива късмета. Тук има безплатни подаръци от PriceMania. Обърнете внимание, в PriceMania са добавени функции. Начисляване на Deal Points за най-много разглеждане на страници на PI, начисляване на награда за най-много кликване на PriceMania, а също така можете да видите, че са добавени още две позиции джекпот за позоруване и ювелирни изделия. На следващото място още един безплатен шанс за всеки, който стане член на PI Вазът. Той е за любителите на лотариите. Нашата знаменита лото Madness. Възможност да се спечели до 10 милиона щатски долара, можете да играете безплатно 12 пъти на седмица, защото ние играем в 6 от всички най-големи лотари в 6-те континента. На нашите страници има две възможности да участвате в разиграванията. Едната е човек да си купува своя собствен билет със свои номера и ако спечели, получава сумата без да изподеля с други. Или да участва в безплатно разиграване, т.е. позволява на компанията да играе и компанията ежеседмично отделя суми за покупка на билети от лотариите, а след това наградите се разиграват между страните в рамките на компанията. По този начин всеки регистриран член на PI има 12 шанса в седмицата, за да стане мултимилионер безплатно.
Помислете върху това. Можете ли вие лично да си позволите да играете в за най-големите джакпоти, в най-големите лотарии, и то 12 пъти седмично? Наистина това се струва да си помислим. А сега обратно към нашите платформи за онлайн поздравяване, защото не нещах да изкажа, защо има намаление до 95%, даже и повече. PI се явява собственик на уникална, съвременна патентована технология и никой друг сайт не може да го купува. На всяка от нашите платформи, като iBook Smarter, iBook Smarter и Solid Delicious, цената на сделката започва с минимум 10% намаление на стойността на продукта или услугата и намалява с 1% всяка минута. Клиенти от цял свят с нетърпение очакват цената да достигне желание от тази стойност. Що като сделката достигне такава цена, то всеки от възможности стотици хиляди клиенти по целия свят, които следят падането на цените, може да кликне на бутона за осъществяване на сделката. По този начин придобива харесаната стока или услуга. И при това, не само вашите лични покупки в онлайн магазините на вашите платформи ви помагат да спестявате, но и всяка покана към приятели и близки, които също могат да спестяват при закупуване на стоки, защото при техните покупки вие също получавате deal points, точки, които веднага могат да се използват за закупуване или да се събират за по-големи покупки, които сте харесани и запазени за закупуване в моя списък, във вашата Ideal Smart страница. Да, вие можете да създадете своя собствена мини страница с отстъпки, намаления в помощните функции на MyList, т.е. можете да наведете всички стоки, които ви харесат в свой списък и след това да ги изберете именно от вашия списък като от един мини търговски център, който съдържа само интересуващите ви стоки и услуги, и това ви улеснява да следите за продукти, които ви интересуват. Никога не е било толкова интересно да се купува, както по този начин. И така, вие сега получавате плюс 100 точки веднага при регистрация в PI, плюс 5 deal points за всеки поканен от вас нов член на PI. Освен това получавате по 10 точки за всяка покупка на поканени от вас партньори. Защо не са тези deal points или точки? За заплащане на вашите покупки. Колкото повече точки са се натрупани, толкова по-евтин ще бъде продукта или услугата, която купувате. Можете въобще безплатно да купите, защото можете да поканвате неограничен брой приятели и познати. И още един път повтарям, нито вие самите, нито те трябва нещо да заплащат за членство. Не е това удивително? При това отбелязвам, че това е чудесно за собствениците на бизнеса с продаването на вашите платформи, защото нека самите могат да предложат намаление до 99%. И освен това, какъв поток от клиенти могат да имат на нашата система. Защото целта на PI по отношение на своите бизнес партньори е в това да им предоставя основни инструменти, които да им помогнат да рекламират, популяризират и продават своите продукти и услуги, за да увеличат своите експозиции, представяния, да увеличат своите клиенти и да увеличат своя позитивен паричен поток. Добре, да не се отучим. Да говорим за преимуществото на PI пред други сайти, не може още много. Особено като си има предвид, че в този момент се запълни само 11% от цялата зададена възможност. На началната страница на PI в най-близко време ще можете да видите функции за видеовръзка, отделни връзки. Тоест на страницата ще бъдат съсредоточени всички интернет ресурси. Това означава, че PI е съвсем различен от това, което сега виждаме. Ще бъде. Това е наистина галактика, която на нас още ни предстои да откриваме. Да откриваме всички заедно. Заедно с вас, защото сме семейство Възрат. Преди да завърша своята презентация на компанията, трябва да ви разкажа за още една важна възможност, която ни е подарена от тази компания.
ние можем не само да ползваме, да се насъждаваме на тези прекрасни сайтове, но и да печелим, което е много важно. Особено сега, във време на криза. И сега да ви разкажа, че членовете на PI имат възможност да участват в така наречената афилиаторска програма, т.е. програма за съдружници. И така да печелят комисионни от това, че са поканени действителен бизнес да бъдат партньори с PI. Ето това е много интересна програма. За да станете афилиатор или съдружник, или как да привличате, какво да говорите и да печелите комисионни, всичко, което трябва да се направи е да въведете бизнес на платформа сделки PI. Въвеждането само на един истински бизнес, който да представи своите предложения, ви квалифицира като афилиатор. И като такъв, вие ще печелите комисионни от таксите за услуги, които се събират в PI със всеки бизнес, който вие въведете. Хубавото на тази програма е, че афилиатора или с други думи съдружника въвел бизнеса ще продължава да получава комисионни от всяка сделка, осъществяване на платформите на PI толкова дълго, колкото този бизнес ще продължава да предлага своите предложения и колкото тези сделки продължават да се осъществяват. Второ, вие можете да следите за вашите комисионни в собствен PI Back Office. Веднага, защото бизнес се проведе своето предложение, вие можете да видите извършването на сделката и спечелите комисионни. Трето, след това можете да направите искане за частично или пълно превеждане на парите и натрупане в PI като банков превод или чрез PayPal. Всички разходи по превода на парите са от вашата заработка. Разходите по използването на дебетна карта като начин на превод на парите са от най-ниските. Ако имате дебетна карта на PI, глобална MasterCard, заплащането ще бъде получено в рамките на 48 часа. Ако искате парите да бъдат преведени чрез банков превод, и тогава парите ще бъдат преведени в рамките на 48 часа, вие ще ги получите за стандартното време за банков международен превод. Можете да изискате превода по всяко време, когато пожелаете. Също така можете да се квалифицирате като афилиатор и като въведете свой собствен бизнес на платформите на PI. Има още една прекрасна услуга на компанията. Това е безплатен университет по обучение на съдружници, афилиатори. Можете да го намерите на страниците на вашия профил. И ето, още една потресаваща новост. През месец май 2013 компанията обяви старта на международен конкурс на таланти "Искам да бъда известен". Първик интернет обявява официално за условията на конкурса за певци, музиканти и музикални групи в различни жанрови направления. Условията на конкурса. Главното условие е да бъдете член на PI, регистрация в PI. Качването на клипове на платформите започва от 15 юни. Клиповете трябва да бъдат цветни. Всеки участник ще се бори с противниците, всеки срещу всеки. Участник има право да качи един клип в месеца, който след това може да бъде сменен с друг. Клипът да бъде не повече от 3 минути времетраене и дължина до 300 мм. Начало на конкурса 1 юли. В продължение на 10 месеца 10 рунда. По категория рок, джаз, поп, музика. Излъчване по радио и телевизия. Следете новините, най-интересните предстоят. Мисля, че тази информация е напълно достатъчна, за да заинтересуват тук присъстващи, които не са включени в семейството на PI Вазов, да се замислят. На мен само не остана, ще ви да благодаря на всички присъстващи, а също на тези, които направиха тази презентация възможна, на тези, които имаха активно участие в осъществяването ни. На всички линии позволете да изкажа голямата си благодарност за огромната работа за нашето дело. Благодаря ви за това, че имахте търпението да чуете и че сте проявили интереса за нещо, което наистина може да промени вашия живот. Благодаря ви.